О, Боже мой, аз ти благодаря, освети очисти този дом и всеки, който е вътре, пази ни, Боже мой. Всяка майка Георги не ражда. Това най-голямото име в България. Ами Георги. Ти си най-шокаритетен от тук всички с тия ланци. Аз с това съм израснал. Това ми е като, как викат, бебчетата. Колко тежат тия ланци? Колкото мен е сигурно. Половин килограм. Ти сигурно носиш един апартамент колкото на наградата тук на Big Brother. Печение. Чуваме. А може това са ланците? По-добре чувам. Едно стадо овце. Едно стадо овце. Даже като е в туалетната и се чува. Като крави, брат, като крави. Говорите, не говорите. Той си е в клана на района. На него обича всичко да му е перфектно, братле. Колата му кола, децата, всички деца да са облечени, обути, слачени обувки, Ватко. Дал Господ дрехи и пари. Чувствам се като собственик и вие сте ми на гости. Изживявам си мечтата просто. За кефа, за това, защото много хора били на този кастинг, но аз съм вътре и това е. Артистичен съм и много ясно. Съм хубав, красив. Ама наистина ли си мистер Ром? Да. Най-красивата ромска перла. Така съм се родил. Той си е шоумен. Голям актьор е, голям. Направо кърти. Кърта, плочки, лепа, мивки, не знаеш. Аз не съм актьор, не съм учил в Витис. Аз съм от ромски происход и не мога да разбера хубаво нещата. Явно някои неща трябва да ми ги докажат по по-простия начин. Мами сита. IQ-то ми е такова. Какво казаха? Хомофоб? Какво това казаха? Фобия. Идеме, какво това? Адреналина плющарите в птици ми имам плюща. Адреналина, хормона. Не, аз употребявам такива работи. Аз съм многогамен. Равноувесен. Мое величество. Може ли един танц? И черепаците са си хубави. Кое? Черепаци. Марио, ти хомо сапиен ли си? Да. Браво. Какъв агресатор. Те си продължават с техните си цирки. Да има мир и хармония в къщата и това е. Най-известните певци в България са си цигани, такива като мене. За Кемал Сойдере и за неговия Мерцедес. Искате ли да ви науча, докато съм тук на ден по 5 цигански думи? Как е здравей? Как е здравей, любов? Леле, здравей, вие ма прибихте. Забрави си езика, нали? В момента забравих, че съм ром даже. Даже не знам какъв съм. Искам да си му викнеш в изповедалната да си злея душата, Big Brother, моля те. Искам да си поговоря с вас. Говори Big Brother, моля Георги да се яви в изповедалнята. Георги, Big Brother те очаква в изповедалнята. Говори Big Brother, моля Георги да се яви в изповедалната. Ох, мале, от този глас направо... Този глас е най-готиния. Говори Big Brother, моля Георги да се яви в изповедалната. Вече става съмнително, Big Brother. Георги? Да? Страхотна риза. Благодаря. Прекрасен сте, Big Brother. Уникален сте. Ние трябва да се уважаваме Big Brother, да направим всичко възможно, да си го върнем, защото ме е мило за него. Крещиш с пълно гърло. Кой няма да се върне? Big Brother няма да се върне! Говори Big Brother. Контрол върху къщата. Здравейте, Big Brother. Георги, ти
Ники беше прав. Биг Брадър се завърна. Просто гласа ми. Не знам защо. Георги е много чувствителен. Емоционален. С какво ще ме запомните, че съм ревал? Цял сезон съм си ревал главата тук. И си пиял най-вече. Чувствителен. Има страх сърце. Няма такъв като тебе. Биг Брадър нямаше да е без тебе. Стига ми тази награда, като се прибера в село, всичките да ме гледат. Вау, седно идва Принц Чарлз. Аз си го направих моето.